Здравейте, възлюбени в Господа, братя и сестри! Вие гледате видеопоредицата 5 минути за вярата. Аз съм отец Симеон Николов от свещеник съм от Българската православна църква. Това е 6-ти епизод, в който ще изясним основни понятия, свързани с нашата православна християнска вяра, като се опитваме да правим всичко това възможно най-достъпно и разбираемо за всички. Вторият член на символа на вярата гласи така: вярвам и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало. Вярвам в един Господ Исус Христос. Всяка дума от символа на вярата носи своя дълбок духовен смисъл и няма нито една случайно попаднала дума в този символ, в формулировката на този символ. Ето и тази част какво ни казва? Казва ни, че Господ, второто лице на Света Троица, е един. Изключително важна е думата един. Един Господ Исус Христос. Тя категорично сочи, че друг Господ Исус Христос, освен Него, няма и да има. Този, който предстои да дойде отново на земята в края на дните, и той е същия онзи, който живя сред нас хората в човешки образ. Тази информация, която получаваме от светите отци, е пазила през вековете християните от лъжеучения, от лъжеучители, от хора, които дори са претендирали, че те са този Христос, който предстои да дойде, който трябва да дойде. Името Господ носи информация за това, че нашия Спасител е истински Бог и Господар на цялата Вселена, на всичко съществуващо в видимия и в невидимия свят. Какво означават следващите думи, имената, с които е назван нашия Господ? С името Исус го нарича още светия Архангел Гавриил, Божият пратеник, ангелът, който възвестява на Пресвета Дева Мария, че от утробата й ще се роди Божият син. Ето какво е казва той според Евангелието. И ето ти ще заченеш в утробата, ще родиш син, ще го наречеш с името Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния и ще му даде Господ Бог престола на отца му Давида и ще царува на дома Яковов довеки и царството му не ще има край. Името Христос означава помазаник. В тези библейски времена с осветен елей, това е мазнина, която се освещава чрез определени молитвени последования, са били помазвани много ограничен кръг от хора. Хора единствено от три категории. Царете, пророците и първосвещениците. Чрез помазването те приемали даровете на Светия Дух. Всеки един човек, принадлежащ към една от тези три категории, приемал даровете на Светия Дух, които му били нужни за неговото служение, което той имал в земния си живот. На човешката природа на Христос обаче били дадени безмерно всички дарове на Светия Дух. Той притежава в най-голяма степен и даровете и знанието на пророка, и светостта на първосвещеника, и всемогъществото на царя. Според пророчествата, които четяли в Стария Завет, евреите чакали с нетърпение да се появи този помазаник, когото те наричали още Месия и у когото била тяхната надежда. Надеждата им обаче се простирала само до желанието им той да ги избави от окупаторите на тяхната територия, това била Римската империя, и да възстанови отново тяхната държавност. Не такъв Месия обаче бил Христос. Той не дошъл само за тях, той дошъл за всички хора на земята, за цялото човечество, дошъл да го освободи от робството, но не от робството свързано с видимия свят, а от духовното робство, в което хората попаднали след грехопадението на праотците Адам и Ева. По-нататък, във втория член, продължаваме така. Вярваме, че той е и Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Бог Отец засвидетелства това, че Господ Исус Христос е Неговия син, още при кръщението му на река Йордан от свети Йоан Кръстител, когато от небесата се чува гласа на Бог Отец и той казва: този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Думата единороден говори за личното свойство на второто лице на Пресвета Троица, Бог Син. Това лично свойство е именно родеността от Отца.
Това свойство отличава Бог Син от останалите две лица на Пресвета Троица, Бог Отец и Бог Свети Дух. Тук е много важно обаче да направим едно уточнение. Всички ние сме чели, че хората сме наречени на много места чада Божии, дори синове Божии. Трябва да знаем обаче, че само единствено Христос е Син Божий, само Той е роден от Отца преди всички векове. Тоест, преди да бъде сътворено още каквото и да е било, Той е бил роден. Знаем, че времето всъщност е сътворено от Бог. То започва да тече с началото на сътворението. Преди да бъде сътворен света, категории като векове, години, часове, минути, секунди просто не са съществували. И Христос е роден от Отца именно преди всички векове. Христос съществува вечно. Тоест, правилно да се каже, че не е имало време, в което Христос го е нямало. Това именно означава, че Той не е творение като нас, но чрез спасителната си мисия за нас, Той ни дал възможност да станем синове, чада Божии не по природа, какъвто е Той, Син на Отца по природа, а по благодат. И тази благодат ние сме получили благодарение на Неговото спасително дело на земята. Разбира се, дали ще можем да се наречем синове, чада Божии, зависи и от нас изключително много, защото Син Божий може да се нарече само този, който спазва заповедите на Бога и следва стъпките му. Тоест, Син Божий ще бъде наречен само онзи от нас, който е успял да се уподоби на Богочовека Христос чрез делата, които върши на земята. Само онзи, който е вършил делата на любовта, ще може да бъде наречен Син Божий. По-нататък във втория член се казва, че Христос е светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало. Бог Син Исус Христос е предвечна несътворена светлина, както и Бог Отец е същата такава нетварна духовна светлина. Христос е светлина, раждаща се от светлина. Той е и Бог истинен от Бог истинен. Тоест, Исус Христос е също толкова истински Бог, колкото и Бог Отец, от когото предвечно се ражда Христос. И ето пак, роден, несътворен. Светите отци категорично подчертават, че Господ Исус Христос не е творение, като всички нас, защото всички ние сме творение, а Той е роден от Отца. Вторият член завършва така: единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало. Единосъщен. Тук разбираме, че същността на Христос е същата, каквато е същността на Бог Отец. Както казахме вече, Христос се различава от Отца само единствено по така нареченото в богословието лично свойство на второто лице на Пресвета Троица. И това лично свойство е родеността му от Отца. И чрез когото всичко е станало. Последните думи на втория член не казват, че няма нищо от творението, в което Сина да не е участвал заедно с Отца си. Сина твори заедно с Отца си. В следващия епизод ще се спрем на третия член от символа на вярата, в който става въпрос за спасителното дело на нашия Господ Исус Христос на земята.